Цялото от гъба. Днес ще ви взема с мен, за да ви покажа как изглежда ежедневието ми, как преминава един мой напълно обикновен ден от сутрешната рутина до вечерта. Да започваме. Само да вметна новия ми стайлинг. Леко кавказ ми се обажда. Лека козя брадичка. Фейда е направен. Да мога по-бързо така да се слея с обстановката, както се казва, да се внедря. Асалам алейкум, добро утро всем. След някои определени кадри реших да се сложа подтик на себе си, че с това тяло на гръцки бог доста ще завидят. А преди да преминем към сутрешната ми рутина, в която правя определена мобилизация, планк, може да се каже дори малко йога, ще пустим малко музика за настроение и продължаваме. Към сутрешната йога, мобилити, малко планк, коремни преси, както се казва, да тръгне деня с добър тонус. След сутрешните упражнения се дава малко почивка, все пак и футболистите имат право да помързилат малко. Реших да ви покажа и малко от страничните неща, с които се занимавам. Това са с нещата, които се занимавам. Ако някой има желание за партньорство или колаборация с мен, може спокойно да се свърже. Аз съм широко скроен човек и обичам да се впускам в нови предизвикателства и да опитвам нови неща. Бизнес. Сега е време да си пусна малко така на шумелия сериал Мечтата на Ешереф и да убия малко време, а след това ще ви покажа уменията си в кухнята. Само се надявам да не се превърне в кошмари в кухнята. Време е да започваме с обяда. Днес ще наблегнем малко на италианската кухня. Бонжорно! Посудата, с която разполагаме, малко оскъдна, затова този по-дълбок тиган ще влезе в главната роля, от него ще направим най-добрата паста ever. Продуктите, които ни трябват, са на лице. Ще свърши работа. Без да се хваля, правя най-добрата паста ever. Знам, че гледката така е по-добре, но гледайте да не се разсейвате много по мен. След малко пускаме таймера.
около 10 минути отнема приготвянето на тези магнити. Разбира се, без музика няма да се получи, затова ще пусна малко от мой плейлист. Като ме питат каква музика слушал, сложно е. Hop. Look. Raise your hands. Do like that. Left, right. Left, right. Lift your foot. Hit it. With passion, Ray. Hit it. Supply the head. Kane. All right. Now down. Hit the floor. Nayasu. Основно класическа музика и черно. Макрополос, Митрофанос, Терзис, Аргирос, Наташа Теодор, Рия Елинудо и още много изпълнители. Тук го обърнахме на Кара Качанско. Една бърза презентация. Както и да е, най-важното е пастата да стане. С презентацията има какво да се желае. Нека да опитаме. Мама мия! Fresh pasta is the best. Перфекто! Buonissimo, ragazzi. Какво да ви кажа? Направо мъж мечта. Просто перфектен. Дойде време да се оправяме. Преди тренировка ще отидем да изпием едно кафе и след това отиваме да се раздвижим на терена. А тук виждате прословутите италиански джапанки, които станаха хит в социалните мрежи. Мисля, че Баба Лев има най-екстравагантен, така ексцентричен и не знам какъв още вкус. Той много обича да носи джапанки с тези между пръстите. Тип прашка. И с една моряшка фланелка. И за доказателство, днес нарочно, защото съм малко хитър, направих му една снимчица и сега ще я покажа. Нали, хората да придобият представа. На коя камера? Ще приложим. Там отсреща. Ето. Това е Георги Бабалиев. И задължително преди да тръгнем слагаме арабския парфюм. Трябва да миришем на скъп, няма как. Най-доброто. След парфюма ще припадат. Чувствам се малко като шейх. Това е комплекса, където живея. Огромен е. Доколкото разбрах от съседите ми, има над 1000 апартамента. Тук всичко е с огромни размери. Просто умопомрачително голямо. Има буквално абсолютно всичко, каквото му потрябва на човек.
И аз така обичам да подарявам по толкова много рози. Момичета, тази вечер няма да има повече рози. Дойдохме да пием едно кафе. Сега ще ви покажа с кого от съотборниците ми съм така най-близък. И да го приличим на кой футболист ви прилича. Сега ще му зададем няколко въпроса на моя човек. Само да ви кажа, играл е в 5 различни страни. Да видим неговото мнение. Къде му е харесало най-много. Така. Скажи привет. Всем привет! Болгария, Бургас, Солнечный берег. Всех обнимаем, не скучаем. Надеюсь, мы скоро победим. А как тебя зовут? Меня зовут Николай. Ну, фамилия? Да тут прям как в полиции. Да. Солодовников Николай Николаевич. Гражданство Молдова. Сами лучший бомбардир в Киргизстане? Да, 4 матча, 0 голов. Так и играем. 100% Кевин Де Бройне. 100%. Джек Грилиш. Он твой друг? Да. Недавно с ним в Сан-Тропе отдыхали. А, А сегодня я в городе Ош. Прекрасно. тебе нравится здесь? Очень. А тебя? Я ничего не буду сказать. Почему? Ты должен говорить подписчикам правду. Нет, никогда. Because we true story. А сейчас мы где? Братан, ты в сколько команде был? По-скоро сколько различных стран играл? 5. Ну, давай посчитаем. Молдову тоже берем. Да. Остановим Молдова, Польша, Албания, Литва, Казахстан, Кыргызстан. 6. 6. А где? Я уже, брат, больше на туриста похож. Да. 100%. Ты самый турист здесь. Да, самый хороший турист. А где понравился на тебя Больше всего? больше всего, да? Ну не знаю, везде было хорошо по-своему. Ну, наверное, более такое, самое спокойное и профессиональное место — это Литва Да? по футбольному. По душе мне больше всего Казахстан помню. Казахстан. А в Молдова ты играл в Шериф, Ну, в академии. Академии. Да, до 16 лет. А потом уже за рядовые, так сказать, Да. команды. А в Албании как ты чувствовался? Ну, хорошо, в Албании прикольно. Тяжелый менталитет. Но когда акклиматизировался, стало неплохо. Есть вайн, море рядом, Хороший вайб. большая погода Да. все время. Это да. Тяжело то, что нету вообще русского языка. То есть там вообще практически нет. А какая команда, как кайф каждый день был за тебя? Кайф каждый день? Да. Нет, да, ну кайф каждый день не может быть. Ну не, ну больше всего я говорю Казахстан, там где больше всего себя чувствовал, наверное. А в командах, где ты был в Казахстан, были твои друзья или нет? Ну да. Да. Как и в первой, так и во второй я был в командах был. Туда даже мы приехали сразу втроем. Он был молдаванин с моего города и украинец, который долго играл в Молдове. И были хорошо знакомы еще до приезда. А ты вот город Тирасполь, да? Да. Ну, вообще с Кишинева. Вообще. Но всю жизнь прожил в Тирасполе, да. Тирасполь нравится больше, Нет, Тирасполь самый лучший город. самый лучший. Самый лучший город на земле. А кто самый лучший Я- город в мире за тебя? Я завершу, брат, карьеру в шерифе. Шериф? В Тирасполе. Ну, дай бог. Да. Ну скажи, все твои фенове, какой самый лучший город На мира? земле Да, Москва. Москва.
А почему Москва? Советую всем один раз в жизни побывать в Москве. Ну почему Москва? Да, не знаю, просто вот по душе там чувствуешь себя красивый, большой, современный. А когда ты в Москве чувствуешься красивее? Ну да, Да. я украшаю ее, да. И самые красивые девушки тоже, да. Хорошо. А в Болгарии был? Ну, поездом в основном. Ну, Наверно. так, чтобы... Ну, я думал, в Болгарии тоже понравится на тебя. Будешь хорошая команда. Ты же меня пригласишь после... А, сейчас хочешь, я буду твой агент? Не, в отпуске. А, просто вот, да, отпуск. конечно. Конечно. Будем заниматься, холодное море, сразу восстановление. Да. Да. Все будет, все топ. Я Ты приеду. в каждую неделю сделаешь Тем восстановление? более к моменту, когда я приеду в Болгарию, я уже буду популярным, и я там буду знать 100%. из своего влога. Ну и я не отвечаю на твои сообщения. Но я не сомневаюсь. Вот так. Фукача. Ай-яй-яй. Класс. Понимаешь, брат, это все ради этого. Приятного аппетита. Спасибо большое. Ты профессионалист? Ну, когда у тебя 2 тренировки в день и тренажерный зал, надо побольше углеводов принимать. Согласен. Приятно. Спасибо. Влог начинаешь. Да. Чип поставить. Салам алейкум. Салам алейкум. Ужин. Где будет? В грузинском ресторане. Гамарджопа, Маджибьёва. Болгария и Молдова. 2 ассиста, 2 гола. Сейчас ты 100% грузин. Кавказ. Молдавский грузин. Да. Болгария, Молдова вперед. 2 ассиста, 2 гола. Аллай чемпион. Време е за вечеря. Така ще завърши нашия ден. Цял ден. Вечерята ще бъде. Време е за вечеря. Ще ви принесем малко в Кавказ. Грузински ресторант. Топ. Брат, что кушаешь? Как называется эта еда? О, бля. Это, брат, грузинские хинкали. Кушайте мясо и будьте здоровы. Бон апетит. Доброго апетита. Благодарю. Трябва хапнем, че днеска дълъг ден беше. Вече се прибрахме в комплекса.
След малко се качвам нагоре към апартамента и е време за отдих. Колкото повече време прекарвам тук, толкова повече осъзнавам, че човек може да свикне с почти всичко, с новата държава, с новия език, с различната култура, но има едно нещо, с което сякаш никога не свикваш. Тишината, когато се прибереш вечер. През деня си заобиколен от хора, смях, емоции, а вечер оставаш насаме с мислите си. Може би точно тогава разбираш колко далеч си и осъзнаваш, че всяка една мечта си има определена цена. Защото мечтите не се сбъдват в зоната на комфорта.